καλύτερη μου παιδί στην Ρεπούμπλικα. Από την Αλτάκη και Κουρκουλακία. Η Τζόρσια Πέγγε, Ουγγάρια. Участвате в финала на Олимпийските игри мъже. Еркин, Република Турция. Димитър Тапко, Балкан. Петър, Югославия. Георгиос, Гърция.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Точки и 75 втори опит на Димитър Тасков. Thank you.
Thank you.
Thank you.